Преди малко повече от 3 години излезе първия сезон на Ендор и той без съмнение е едно от най-добрите и брилянтни произведения, които са излизали по Междузвездни войни. И с втория последен сезон, приключил преди няколко дни, е време да се върнем назад и да погледнем към първия сезон и какво го прави толкова велик. По-важното от това обаче е, че трябва да разгледаме как Ендор успя да се отдели от широката гама от посредственото, в най-добрия случай съдържание на Междузвездни войни, пускано в Disney+. На 8 ноември 2018 година Lucasfilm официално обяви, че Касиан Ендор, един от главните герои на Rogue One, ще получи свой собствен спин-оф сериал, като реакцията на обществото беше доста умерена. По това време само Мандалориана беше обявен в Disney+, и въпреки че Rogue One беше посрещнат с предимно положителни отзиви от публиката, хората не настояваха за още истории с Касиан Ендор. Беше разкрито, че Стивън Шиф е привлечен като шоуранър и изпълнителен продуцент, но повече от година и половина по-късно, през април 2020, Шиф е заменен от Тони Гилрой като водещ шоуранър. Гилрой не беше непознато име за феновете на Междузвездни войни, като мнозина го смятаха за спасителя на Rogue One. За да се даде контекст, приблизително 6-7 месеца преди излизането на филма през декември 2016 година, филма претърпя обширни презаснемания, защото се твърди, че Lucasfilm не са били доволни от режисурата на филма и много неща се нуждали от промяна. В ретроспекция, като се има предвид, че Катлин Кенеди е имала този проблем с почти всички проекти от поредицата за Междузвездни войни, е трудно да се каже със сигурност колко лоша е била оригиналната версия на Rogue One. Но независимо от това, Lucasfilm е ангажирала Тони Гилрой не само да пренапише значителна част от филма, но и да бъде втори режисьор сред главния режисьор Гарет Едуардс. Вероятно никога няма да разберем за какво точно или до каква степен Rogue One може да пренапише заслугата си на Гилрой, но това, което може да направим, е да погледнем тизъра за Rogue One, който получихме преди участието на Гилрой. В този тизър става ясно, че поне третия акт на филма е бил драстично променен. В тизъра се виждат кадри на Джин и Касиан, които тичат с плановете на звездата на смъртта в някаква база. След това ги виждаме как тичат с плановете по плажа, а също така видяхме и Орсън Креник да се разхожда по този плаж посред битка. За тези от вас, които помнят последната битка на Rogue One, ще си спомня, че това никога не се е случвало. Имаше и един материал зад кулисите, който сякаш показваше Касиан мъртъв до врата на бункер. И да, ако не знаете, промяната на смърт на герой е огромна промяна, като единствените официални съобщения, които получихме, бяха, че Гилрой е пренаписал почти целият трети акт, който изглежда потвърждават и тези оригинални тизъри. Като се има предвид, че трети акт е безспорно най-добрата част от филма, ето защо Гилрой беше обявен за спасителя на Rogue One. Защото независимо дали е справедливо или не, така че привличането на спасителя на Rogue One да ръководи предисторията на Rogue One беше нещо, което накара феновете да бъдат оптимистични. Основните снимки започнаха през лято на 2020 година, в разгара на пандемията, а сериалът състои своята премиера повече от 2 години по-късно през септември 2022 година. Феновете имат сложни отношения с ерата на Disney+. Star Wars, повечето хора харесват Мандалориана и почти всички обичат Ендор, но извън това сериалите варират от посредствени до разочароващи, до толкова лоши, че подпалват фендъма. Смятам бъдеще да говоря за всеки един от тях, особено тези в Disney+, всеки без каквото и да е изключение, да, това включва и The Acolyte. И в времето, което съм прекарал с тези сериали, съм забелязал, че тези сериали правят едни и същи грешки отново и отново, всички с изключение на Ендор. Но ще попитате какво прави Ендор различно. Ами този сериал не е само страхотен, защото е най-красивият сериал в Disney+. Не е страхотен, защото е 12 епизода, докато всички останали сериали обикновено са с 8. Не бих казал дори, че е страхотно просто заради талантливата актьорска игра и режисура. Всичко това са фактори, които със сигурност са най-голямата причина, поради която Ендор е толкова страхотен. Но причината, поради която аз го смятам за страхотен, и това ще бъде тезата и на това видео, която ще повтарям отново и отново, беше, че Ендор приема Междузвездни войни на сериозно. Ендор е единственият сериал в Disney+, който се отнася сериозно към Междузвездни войни. Няма сцени, в които възрастни мъже не могат да заловят малко момиченце в гората. Няма сцени, в които боболечки атакуват ситски лордове и ги отпъват. Няма сцени, в които друиди многократно крещят да за комично облегчение. Няма сцени, в които главният ни герой оцелява след орбитална бомбардировка и след това се бие с зомбита. Няма сцени, в които вещици пеят странни песнички. Няма сцени с преследвания със скорост от 16 км в час мотори. Няма сцени с Лизо и Джак Блек. Няма сцени с малки момиченца, криещи се в палта, докато бягат от имперски бази. Всичко в Ендор се приема на сериозно. Едно специфично нещо, което той приема абсолютно сериозно, е политическото му послание. По някаква причина
говоренето за политика в Междузвездни войни е разгорещен дебат в наши дни, най-вече защото хората твърдят, че Междузвездни войни на Дисни е бил твърде политически, защото е бил woke. Не се интересувам от този дебат, но това, което ме интересува, са истинските политически идеи, изследвани в Междузвездни войни. Оригиналната трилогия очевидно изследва идеята за фашизъм и бунт. Приквелите изследваха как се издига фашизмът и колко крехки могат да бъдат демокрациите, а сиквелите не изследват почти нищо. Военна спекулация и жестокостта към животните са засегнати накратко, но трилогията като цяло няма какво да каже по този въпрос. Дори като тези истории се опитват да бъдат политически, това е направено по по-подигравателен начин, както с L3 в Соло. Не ме разбирайте погрешно, обичам Мандалориана, но този сериал няма какво политическо да каже. Това е просто историята на баща и дете. Ендор от друга страна разширява темите от филмите на Джордж Лукас. Това е първият проект на Дисни, който прави това. В основата си Ендор е за реакцията на потисничеството. Какво кара хората да станат достатъчно радикални, за да искат да се присъединят към бунт срещу империята. Голяма тема на това предаване са връзките между самодоволство и фашизма. Това е нещо, в което ще се потопя във всяка конкретна сюжетна линия. Говорейки за всяка арка, всяка от тях оспорва стълб на нашите институции. Ендор е повече от това просто да каже, че фашизмът е лош, че империята е лоша. Той изследва този въпрос по толкова много различни начини, като е важно да се отбележи влиянието на Диего Луна върху това шоу. Диего Луна не е просто главният актьор в него, той е изпълнителен продуцент. Той има пряко влияние върху случващите се в това шоу и е разбираемо, защото когато видите живот на Диего Луна и какво го мотивира като личност, не е трудно да направите паралели между това и това какво се случва в Ендор. Докато е израснал, Диего Луна е участвал активно в протести срещу мексиканското правителство, като през 1994-та Луна се присъединява към протестите на Сапатистката армия за национално освобождение, борейки се за правата на коренното население в Чиапас, най-южния щат на страната. Ако се задълбочите повече, можете да видите как Луна е ангажиран политически в съвременните актуални събития и твърдо вярвам, че страстта му може да се усети през екрана. Разбира се, Луна може да не е написал нито един от епизодите на Ендор, но определено е бил замесен и е много вероятно да е бил страстен към това Ендор да изследва всички тези политически идеи. Има такъв контраст между някой като него и някой от другите ни главни герои в Междузвездни войни. Актьори, които понякога сякаш са решени да тролят феновете, като е наистина освежаващо да видиш главен актьор толкова отдаден на това, което сериалът се опитва да каже, вместо просто да се повтаря отново и отново колко е благодарен, че е в Междузвездни войни. Другият важен ключ към успеха на Ендор е как той признава ролята си на предистория. Ендор не е просто спин-оф сериал, той е предистория на Rogue One, който от своя страна е предистория на епизод 4. Да, предистория на предисторията на предисторията. Уникално. Това беше нещо, което Гилрой многократно беше подчертавал по време на пресконференциите на първи сезон. И ще попитате защо това има някакво значение. Ами, защото има толкова много моменти само в първия сезон, които успяват да добавят толкова тежест към Rogue One, като например и Rogue One и Ендор започват с това, че Касиан убива някого хладнокръвно. Начинът, по който реагират е различен и това е част от неговата сюжетна линия. В Ендор думата катерене се използва многократно, че ако някой от героите не иска да бъде свободен, ще трябва да се изкачи до това. Последното нещо, което Касиан прави в Rogue One, е да се изкачи за звездата на смъртта. Кейто Сол умира, крещейки на Касиан да се катери. Едно нещо, което Касиан казва по телефона точно преди да научи за смъртта на майка си, е, че искал тя да знае, че ще се гордее с него. Марва наистина е била важна за Касиан. В Rogue One, за да се успокои Джин в момент на сигурна смърт, той казва, че баща й би се гордял с нея. Сюжетните линии между Джин в Rogue One и Касиан в Ендор са доста сходни, като Джин казва в Rogue One, че империята не е проблем, ако не гледаш нагоре. Това е централна тема в Наркина арката, че в крайна сметка фашизма ще настигне онези, които не гледат нагоре. Случващото се в този сериал ще оформи Касиан, като му помогне да се промени до човека, който е в Rogue One. Моментът, в който бунтът става реален за Касиан, е след като той научава за смъртта на майка си. Тази сцена завършва с Касиан, който гледа залеза над плажа, така че бунтът на Касиан е започнал на плажа и е завършил на другия плаж. Има вероятност едно от тези неща, които току-що споменах, да е чисто съвпадение, но Тони Гилрой и останалите писатели на Ендор са си заслужили предимството над това съмнение. Тук не говорим за Дейв Филони, човека, чието дълбочина на повествованието ви напомня на други проекти, които е създал. Това не е Джей Джей Ейбрамс, човекът, който отчаяно искаше да ви напомни, че Чубака никога не е получавал медал. Гилрой очевидно е вложил толкова много страст и мисъл в този сериал, толкова много, че ако нещо може да ви се стори като нещо друго, това може да е само съвпадение.
Когато приемате политиката и темата на сериозно, когато приемате филма като предистория на сериозно, получавате нещо толкова велико, колкото Ендор. Това, което искам да направя за останалата част на това видео, е да прегледам всяка сюжетна линия и да проуча как просто като се приемат нещата сериозно, сериалът печели по толкова много начини. Трите основни неща, които искам да разгледам за всяка сюжетна линия са как сюжетът се приема сериозно, т.е. важността на логическата последователност, как като се приемат детайлите и събитията на сериозно, историята изгражда напрежението и очевидно като се приемат героите и тяхната мотивация сериозно, получаваме множество завладяващи сюжетни линии. За целите на това видео ще разделя първи сезон на 4 сюжетни линии. Първо, арката на Ферикс, които са първите 3 епизода, арката на Алдани, епизод 4 до 6, на Хкима Ма5 арката, епизоди 7 до 10 и заключителната арка на епизоди 11 и 12. И така, нека започнем с арката на Ферикс. Сюжетът и наративната структура са толкова важни за разказването на една сплотена история. Сюжетът може да не е толкова блясък, колкото например темите, героите или операторската работа, но добрият сюжет помага да се подсилят всички останали елементи в историята. Напоследък забелязвам една често срещна тенденция в филмовата дискусия, за която искам да говоря, и това е нещо, на което и аз съм жертва. Така че не се опитвам да кажа, че съм по-добър от всеки друг. Често забелязвам, че хората обичат определени филми или сериали, защото имат герои, в които наистина са се отдали, или темите са нещо, с което дълбоко резонират. Няма нищо лошо в това, обичайте каквото искате, но след това те често питат защо повече хора не харесват въпросна история и обикновено това е така, защото сюжетът е катастрофален. Когато имаш тема, която се опитваш да предадеш, но събитията, които се случват в историята нямат смисъл, те изглеждат нелогични или несвързани, което наистина може да подкопае въпросните теми, както приквелите и сиквелите на Междузвездни войни правят. И двете се опитват да предадат интересни теми, но след като бъдат подложени на критичен анализ, те се разпадат, защото неративната структура е толкова лоша. Когато гледам може би най-лошото развитие на сюжета, което съм виждал, не мога да не се сетя за началото на Rise of Skywalker. Да, за пореден път ще говорим за този буклук. Рей и приятелите пристигат на планетата Пасаана, защото търсят ситски пътеводител. Когато пристигат там, се провежда огромен парад, какъвто се случва веднъж на около 4 години. Докато са там, те случайно се натъкват на Ландо, който за щастие може да ги насочи в правилната посока. Докато са преследвани с техните скоростни спидери, те се взривяват и падат точно върху потъващ пясък, но за щастие човекът, когото търсят, е умрял точно в тази пещера под потъващия пясък. За да отидем още една крачка напред, те случайно намират ситски кинжал на този човек, който може перфектно да ги отведе до пътеводителя. След това се появява гигантски червей, когото Рей случайно знае как да излекува, и след това червят случайно прави гигантска дупка, от която те могат да избягат. Това е съвпадение след съвпадение след съвпадение. Когато сюжетът ви се развива по този начин, тогава историята ви няма инерция. Нищо всъщност няма значение, защото всичко се случва случайно. Няма причина и следствие, които да движат историята напред. Това е просто случайност след случайност. Нека сравним това с Ендор и как в тази първа арка всичко друго се върти перфектно. И всеки път, когато нещо се появи изневиделица, дали има смисъл? Чувства ли се като логичен скок, който бихте могли да направите или не? И така, сезонът започва и Касиан се натъква на проблем с ченгета. Той ги убива и бяга оттам. В резултат на това сега се води разследване за човека, убил полицайите. В крайна сметка полицайите успяват да намерят следа и човекът, който представлява интерес. Как са успели да идентифицират Касиан? Ами Касиан е бил в публичен дом и много хора са го видели там, включително една от жените, които са работили там. Обратно на Ферикс, Касиан се притеснява, че ще бъде арестуван. И какво прави той? Свързва се с бившата си приятелка, за да се опита да се свърже с купувач, за да може да получи кредити и да избяга оттам. Какво се случва, когато той говори с бившата си приятелка? Настоящият ти приятел разбира и ревнува. Затова, когато чува, че Касиан е издирван мъж, той се свързва с полицията, за да го арестуват и да го извадят от картинката. Логично ли е това? Абсолютно. Ревниви гаджета и приятели има навсякъде. Не мисля, че някой от нас би бил развълнуван да види как половинката ни говори с бившия си партньор. И в крайна сметка, полицайите пристигат в Ферикс, търсейки Касиан, и докато това се случва, те се сблъскват с някои проблеми, защото хората на Ферикс работят заедно, за да спрат ченгетата. Правилният въпрос тук не е дали това има смисъл, а дали е било нагласено. Ако хората от Ферикс просто бяха решили да помогнат на Касиан, щеше да има смисъл, но щеше да се стори малко неочаквано. За щастие, сериалът посвети по-голяма част от първите 3 епизода на това да ни покаже колко сплотена общност е Ферикс. Така че когато дойде време въпросната общност да помогне на Касиан, напълно очаквах това да се случи,
защото всичко беше организирано както трябва. В крайна сметка, Касиан се натъква на Лутен, като научаваме, че Лутен знае почти всичко за Касиан, като никога всъщност не разбираме как Лутен знае всичко за Касиан. Бикс ни казва, че не му е казала, така че е трябвало да е бил някой друг. И това лесно можеше да бъде дупка в сюжета, да е нещо лошо написано. Разбира се, че този човек ще знае всичко за Касиан и разбира се, че никога няма да разберем защо, но с развитието на историята научаваме, че Лутен е много предпазлив човек, някой, който има шпиони навсякъде и е готов да жертва живота на хората на своята страна, ако това означава да запази каузата си. И така, като се замисля, мога ли да повярвам, че Лутен някак си е могъл да научи много за Касиан? Разбира се. Ето как се развива сюжетът. Няма пропуски, няма гигантски скокове в логиката, всичко, което се случва, има смисъл. То тече по начин, който води до кулминационен трети епизод, като има причини и следствия. В крайна сметка, както ще видим, убийство на тези две ченгета от Касиан има верижна реакция, която води до почти всички събития в тази история. Действията имат последствия. Другата гениалност на това е начинът, по който ни се представя новата информация. Докато стигнем до края на сезона, има около 6 или 7 различни сюжетни линии. Телевизионните предавания трябва да бъдат особено внимателни с това, защото когато имаш толкова много сюжетни линии, е лесно зрителят понякога се почувства изгубен или претоварен. Но това никога не е проблем с Ендор и е така, защото нови сюжетни линии и герои се въвеждат само когато станат уместни. Може да бъде описано като клон на дърво. Започва се от основата и новите клони се въвеждат само когато станат уместни за нея. И така сезона започва с това, че Касиан убиват ченгетата. Неговата история е единственото разклонение. Малко след това ни се представят историите на Сирил и Пребеморър. Те са представени едва след като разбират за убийствата, нещо пряко свързано с Касиан. Във втория епизод Лутен е представен едва когато е на път да вземе Касиан. Бикс е представена когато Касиан се среща с нея и я моли за помощ. Към края на сюжет арка вече има 4 героя от гледна точка на героите, като всеки от тях ни е представен след като стане пряко свързан с историята на Касиан. Или пък е самия Касиан. Следващата арка се запознаваме и с Вал само след като тя се среща с Касиан. Запознаваме се с Мон Мотма едва след като тя е взаимодействала с Лутен, герой от гледна точка на героите. А за Детра Миро научаваме едва след инцидента в Феликс, събитието, което събужда интереса й и я прави важна за историята. Всеки един герой, когато срещаме по време на обира, го виждаме през перспективата на Касиан, а след това героите се развиват след като са ни представени. Всички тези политици, които срещаме, са само през гледната точка на Мон Мотма, най-новия герой от гледна точка на героите, но това, което се опитвам да кажа е, че никой герой в Ендор не се появява просто така от нищото. Никоя сюжетна линия не е въведена без причина. Героите и сюжетните линии се въвеждат само след като имат пряка връзка с историята. Ето как се развива сюжетът. Това е правилната наративна структура. Мислите си, че всичко това звучи просто, но толкова много сериали в днешно време допускат същите грешки. Но не и Ендор. Вторият основен момент, който споменах по-рано, е как Ендор успява да обърне достатъчно внимание на детайлите и да се отнесе сериозно към тях, така че краят на сюжетната линия да е толкова напрегнат. Първата арка прави това по толкова много начини. Вече намекнах за един от тях, а именно вниманието към детайли от страната на хората от Феликс. Има толкова много малки детайли, които сами по себе си означават много, но се натрупват, изграждайки чувство за общност. Ето, например, имаме човек, който обича сериозно да удря камбаните. Изглежда, че обича работата си. Ето и стената на ръкавиците, която ни показва как тези работници открито показват вещите си и ги окачват сред други хора, без да се притесняват от кражба. Когато Касиан обикаля града, всички го познават. Това е отличен начин да се покаже, че градът е близо, защото всички се познават. Когато Примор пристига за първи път, чуваме, че тези хора отвън да питат защо нахлуват дома на Марва. Те казват неща от рода на какво прави с Марва, оставете я на мира, добрите съседи, са знак за сплотена общност, а най-очевидният детайл е, че всички в града блъскат по метал, за да изплашат Примор. Толкова много хора се оплакват, че тези първи епизоди на Ендор са бавни. И разбира се, те са по-бавни, но големите моменти на сезона са успешни само ако историята отдели време за да развие тези детайли. Кулминацията на сезона е обединяването на хората от Феликс, за да се борят срещу империята. Това работи само ако прекарате много време с тези хора. Ако не развиете тази общност на Феликс, тогава бунта в края на сезона се проваля. Другата част от историята, на която този начален акт отделя внимание, очевидно е приморските герои. По-неопитен писател лесно би могъл да ги отпише и просто да не се занимава да характеризира героите от Примор. Просто накарайте Тим да се обади на империята, а след това група безлики щурмоваци да се бият с Касиан
но тъй като тези ченгета от Приморските острови играят активна роля в първата арка, третият епизод е много по-напрегнат. През първите 2 епизода и половина няма непосредствена заплаха за Касиан, след като ченгетата са отбити. Научаваме, че се опитва да се измъкне и се опитва да го направи бързо, но тъй като знаем, че Примор го е настигнал, разбираме, че всичко вероятно ще доведе до кулминационна битка. Примор пристигат на Ферикс, а Касиан дори още не е тръгнал. Очакваме тази конфронтация, напрежението се натрупва и това просто още един начин, който ни показва, че всяка арка на Ендор сценаристите ни казва точно каква е заплахата, преди героите ни се изправят срещу нея. Първата арка ни се показва всички 14 ченгета и офицери от Примор, които отиват в Ферикс. Знаем точно срещу какво е Касиан, когато започва да ги убива един по един, разбираме колко са останали. Когато Сирил изпраща един от тези отряди да атакуват Касиан и Лутен вътре в сградата, знаем, че отряд се състои от 4 души, така че когато Касиан и Лутен си взаимодействат за първи път, знаем, че се бият с 4 души. По време на арката за Алдани получаваме 2 цели епизода, които ни казват точно с какво ще се сблъскат героите по време на обира. Колко хора ще бъдат в бункера, колко тайфайтера ще трябва да избягват, колко време ще издържи окото, установявайки своя прозорец. В арката на затвора ни се казва, че никога няма повече от 12 офицери на всяко ниво. Когато всички затворници бягат, знаем точно срещу какво са изправени. В последната арка чуваме Миро да ни казва точно колко войници ще наблюдават погребението. Така че когато хората от Ферикс се разбунтуват, знаем срещу какво точно са изправени. Това е още един начин да се създаде напрежение. Колко пъти сме виждали героите от Междузвездни войни да стрелят с оръжие по коридорите, биейки се с безброй щурмоваци или каквото и да е. Сега нямаме много напрежение, нали? Знаем, че те са много срещу няколко. Но когато се отдели време за да ни се покаже заплахата, подсъзнателно на зрителя му е казано, че трябва да се приеме това на сериозно. Това изгражда напрежение за кулминациите на всяка арка, като когато приемаме злодеите на сериозно, действието на Ендор става все още по-добро. А какво да кажем за героите? Очевидно има толкова много герои, за които можем да говорим, но в тази първа арка искам да се разточа върху 2 герои – Касиан и Сирил. Както ще научим по-късно, арката на Касиан е за това как един мъж става достатъчно радикален, за да се присъедини към бунт. Филмите често са изследвали това, но нямат време за наистина да развият това задълбочено. Обикновено е просто: "О, империята е лоша, някой когото обичах беше убит, готов съм да се присъединя към бунта." И за герой като Люк е много по-лесно да се присъединят към бунта, защото бунта вече е бил напълно сформиран съюз. С Касиан няма голям съюз. И така, как точно убеждавате, че ще се присъедини към тях? Особено когато започва историята толкова антипатично относно борбата с империята. Ами, първите 3 епизода не показват как той се променя по някакъв смислен начин и не е изложен на нищо, което вече не е знаел. Той вече знае, че мрази империята и виждането как Примор атакува дома му не променя това. Важното в тези епизоди е установяването на апатията на Касиан. Той многократно споменава на Лутен, че просто иска да бъде оставен на мира и че не иска наистина да се бие с империята, за да осъзнае, че мирогледът му е погрешен, а историята първо трябва да го изясни напълно. Така че няма много за Касиан в тези първи 3 епизода. Да, имаме ретроспекции, но ако трябва да сме честни, те не са особено нужни тук. Не казвам, че са безмислени. Те имат смисъл, но мисля, че много от тези точки са проницателни и в крайна сметка тези ретроспекции са до голяма степен неефективни. Разбирам паралелите между отнемането му от дома му, както в миналото, така и в настоящо. Разбирам, че това показва ранните етапи от връзката на Касиан с майка му. Разбирам, че има и някои скрити критики към капитализма, защото изглежда, че тази минна авария е довела до смъртта на всички възрастни. Все още мисля, че можеше да има по-добър начин тези ретроспекции да бъдат по-ефективни, но както и да е. Така се развива историята на Касиан в тази начална арка. С напредването на всяка арка ще илюстрирам как всяка от тях показва как се променя самия Касиан. Нека поговорим за Сирил. Това, което сценаристите са направили с него, е гениално, защото той не е герой, който някой би трябвало да гледа с интерес. Той е надменен имперски лоялист, когото е много лесно да не харесваш. И така как сценаристите успяват да ни привлекат към него и неговата борба? Ами те го правят като ни спечелват на негова страна, което е странно, защото той се опитва да арестува главния герой. Първата сцена на Сирил, те се справят отлично, като го противопоставят на висшестоящите в Примор. Само по начина, по който стои, можем да разберем, че той приема работата си на сериозно, а по начина, по който другият седи, можем да разберем, че не приема работата си въобще на сериозно.
Знаем, че ченгета, които Касиан уби, бяха хазардници, но Сирил не знае това. От негова гледна точка, двама от колегите му току-що са били убити и той иска справедливост. А от наша гледна точка, шефът му оказва да стои на страна, не защото знае, че ченгетата са били глупаци, а защото разследването на тези убийства ще бъде твърде голямо неудобство за Примор и потенциално би могло да ги изкара в лоша светлина. Така че въпреки, че не искаме Сирил да успее, контекста само на Примор, ние сме на негова страна, защото знаем, че е прав. Това е чудесен начин да ни накара да се изправим на страната на злодея, въпреки че знаем, че Сирил е просто продължение на имперското потисничество. Сценаристите ни улесняват да се поставим на негово място, сякаш сме на негова страна. Те правят същото с Миро, следващата сюжетна линия, но повече за това по-късно. Ето как сценаристите успяха да ни привлекат вниманието към двата герои, които са противоположни страни в този конфликт. Наистина е добре направено и преди да преминем към сюжетната линия на Алдани, нека обсъдим какво политическо послание изследваме. Може да се твърди, че първата арка критикува полицията, но тя е много по-дълбока от това. Тази арка до голяма степен коментира за това колко лесно е за хората да извършат потисничество. Когато погледнете Сирил и другите ченгета от Примор, те не ви крещят, че са фашисти. Това не са хора като Таркин, някой, който с радост би взривил планета. Те дори не са като Дедра Миро, която с радост измъчва хора. Потисничество често се разпространява от обикновени хора, които си мислят, че правят правилното нещо. Сирил вярва, че като преследва Касиан, той поддържа мира, реда и справедливостта, като по този начин прекалява с властта си. Нахлува в дома на възрастна жена, заплашва шепа други хора и дори един от приятелите му убива невинен човек. Имайте предвид, че това е човекът, който е предупредил Примор за Касиан. Фашизмът се разпространява от обикновени хора, които правят обикновени неща. Сирил никога не отделя време да обмисли действията си, той никога не се замисля в какво всъщност вярва режимът, който подкрепя. В повечето случаи тези хора могат да бъдат по-опасни от злодеите с мустаци и точно това прави герой като Сирил толкова интересен. Сюжетната линия на Ферикс чудесно я установява, изгражда напрежение, развива героите и има свой собствен политически коментар. Но нека видим как арката на Алдани ще продължи тази тенденция. Арката на Алдани е арката, която наистина дава ход на останалата част от поредицата. Начинът, по който се развива това събитие, променя сюжета за всеки един от нашите герои. Така че когато обсъждаме как действията имат последствия, ще разгледаме последиците от Обира и как той се отразява на всичко, но ако разгледаме конкретно тази сюжетна линия, по-голямата част от нея е само малко продължение на историята на Касиан или въведение към останалите главни играчи от поредицата. Помните ли как казах в първата арка за това как се представят героите в този сериал? Те са представени само през перспективата на герои, които вече познаваме. Тъй като бяхме прекарали цял епизод с Касиан и Лутен, имаме добра представа кой е Лутен и в четвъртия епизод той е готов да се превърне в герой от гледна точка на героя. След като оставя Касиан в Алдани, виждаме неговия свят, виждаме магазина му и как се справя с бизнеса, срещаме се с асистентката му, която по-късно също се превръща в кратък POV герой и чрез него се запознаваме с Мон Мотма, която определено се превръща в главен герой. Както подчертах преди, това е най-ефективният начин да се представи множество герои. Единственото изключение е това, разбира се, е Дедра Миро. Тя не ни е представена чрез вече съществуващ персонаж от гледна точка на героите, а ни е представена по естествен път и това са събитията от Ферикс. Както видяхме в първата арка, не само че имало антиимперска дейност от страна на някои от местните жители, но имало и парче имперска техника, която Касиан е бил готов да размени с Лутен. По време на бягството им Касиан направи голямо усилие да се здобие именно с тази техника обратно, но в крайна сметка Лутен го убеди, че това всъщност няма значение и че той най-вече е насочен към самия Касиан. Повечето истории вероятно просто биха игнорирали от парчето империйска техника, защото Касиан го загуби и то вече няма значение. Но това, което Ендор прави, е да го използва за да внесе изцяло нова част от историята и това е ISB. Действията имат последствия, както научаваме. Именно тази техника се превръща в това, което Миро се фокусира, за да разбие бунтовническия заговор. Това в крайна сметка води до натрупване на повече власт и може би до превръщането и в главния злодей на историята до края на сезона и сериала. Тъй като Миро и ISB са представени само чрез преки последици от действията на главния ни герой, това изглежда ограничено и затова е чудесен начин да представим героя. Както казах преди, ще видим как се развият нещата в Наркима арката. Това, което най-много харесвам на арката за Алдани, е вниманието към детайлите. Обирът е нещо, което сме виждали много пъти в Междузвездни войни, а по-общо казано сме виждали мисии за проникване може би стотици пъти. Това се случва в първия филм на Междузвездни войни, случи се около 6 пъти в останалите филми от поредицата, случи се няколко пъти във войните на клонираните и се случва почти във всеки епизод на бунтовниците. Обикновено когато тези мисии се провеждат няма много планиране, което
нито да се влага в тях. Както например в класическите междузвездни войни. Те просто изпълняват плана за спасяването на Лея. Предвид тона на филма, това го прави много по-забавен и приключенски, което е и целта на филма. Но с Ендор, сериал, който е много по-сериозен, Касиан и някои от другите бунтовници трябва да се постараят за да извършат обира правилно. И така, какво правят сценаристите? Те посвещават цели 2 епизода на планирането и подготовката на този обир, а третият епизод е самия обир. Никога не съм виждал план в Междузвездни войни да е толкова подробно разработен и обяснен. Те изглеждат подробно схемите на базата, обсъждат маршируването, което трябва да правят, за да изглеждат като истински имперци, карат Касиан да учи част от езика. Хареса ми, че целият сюжет на 4-ти епизод беше, че този план е бил в процес на разработка от месеци, но тъй като Касиан е бил включен в последния момент, всички са ядосани. Да, това звучи като нещо, което би се случило реалистично. Подготовката и изплащането са нещо повече от това просто да се покаже нещо и след това да се покаже отново по-късно. Става въпрос и за времето и вниманието отделени на това, което се изплаща. Защо примерно шампионските събития в спорта са толкова популярни? Ами защото има цял сезон подготовка, водеща до единствената игра. Така че с Ендор, който отделя повече време и внимание на планирането на този обир, толкова по-въздействащо всъщност се усеща и самия обир. Любимите моменти от сюжетна линия са малките моменти, в които просто виждаме героите си да се стресират. Говоря с Немек, който е стресиран, и ми харесва, че Лутен, човекът, който дори не е в Алдани, също е стресиран. Не е само действието на нещо силно, но и реакцията. Виждането на всички наши герои как реагират на събитията, които предстоят да се развият, добавя тежест към самите събития. И както споменах преди, преминаването през целия план и враговете, с които ще се сблъскват, също допринася тежестта на въпроса. Накратко, няма нищо особено в обира на Алдани, просто нашите герои се промъкват, крадат пари и бягат с кораб. Виждали сме и много по-впечатлящи неща от това, но какво прави този обир толкова велик? Цялото внимание към детайлите, времето отделено за изграждането и разработването му, цялото планиране и малките моменти, свързани с характерите. Това е, което прави едно събитие силно. Обирът на Алдани е майсторски клас по подготовка и разплата. Нека разгледаме героите. Очевидно е, че трябва да разгледаме това в широкия обхват на историята на Касиан. Първата арка ни запознава с Касиан и какви са били неговите вярвания. Той мрази империята, но всъщност не вярва в бунт. Така че втората сюжетна линия излага Касиан на този бунт и ни показва какво всъщност мислят тези хора, какви са те, какво ги мотивира, какви са целите им, и основният начин, по който се изследва, е контраста между Немек и Скин. Немек е по-младия и по-ангажиран човек за бунта, докато Скин е по-отчаяният, който първоначално просто иска да се придържа към империята. Двамата герои обменят мненията си за света с Касиан и въпреки че Касиан прави на Немек любезността да слуша речта му за бунта, той все още не го вярва. Има момент, в който Немек по същество казва, че този обир ще нанесе реални щети на империята, но Касиан казва, че империята няма дори да се замисли, защото не ги интересува. Касиан, разбира се, греши, как ще научим и в следващата арка. И да, има много такива моменти за Касиан, което е толкова важно, защото промяната на светогледа е много по-трудна, отколкото повечето филми я представят. Това шоу трябва да ни убеди, че един егоистичен човек би бил готов да рискува живота си, за да победи империята. Единствено заради моралните си убеждения. Това е трудно да се направи реалистично. Наркина 5 в крайна сметка е това, което наистина го променя, но това не работи, ако семената на бунта не са засадени в Касиан от самия Немек. Очевидно е, че е изложен на други аспекти на имперска жестокост. Вел разказва на Касиан за културния геноцид, извършен срещу данисите, но това, което има по-голямо влияние върху Касиан, е предателството на Скиан. След обира Касиан научава, че Скиан е излъгал за това, че империята убила брат му и че е готов да открадне парите и да си тръгне. На Касиан не му отнема много време да го убие. Очевидно е, че Касиан трябва да внимава с двусмислието. Щом Скин е бил толкова склонен да предаде тези хора, с които е прекарал месеци, значи е повече от склонен да предаде Касиан. Но в наративно отношение, основната причина Касиан да убие Скиан е, че Скиан е по някакъв начин отражение на самия Касиан. Не забравяйте, че Касиан е на тази мисия само заради парите. Той всъщност не се интересува от бунта все още, но е започнал да се интересува от Немек, останалите и по-голямата кауза. Може би не е готов да се бие за бунта, но иска те да успеят. Затова, когато поглежда Скин, вижда в какво потенциално би могъл да се превърне. Дълбоко егоистичен човек, който не се интересува от нищо друго, освен от самия себе си. Касиан не иска да бъде такъв, затова и убива Скин. Метафорично Касиан убива тази част от самия себе си. Той можеше много лесно да вземе парите след като убие Скин и да избяга, но не го направи и това показва развитие на героя. Всяка сюжетна линия в сезона играе ключова роля в развитието на историята на Касиан. От превръщането му в апатичен престъпник до
даден бунтовник. И тази сюжетна линия на Алдани беше изцяло насочена към развитието на Касиан от бунта и го направи ефективно. Знам, че Мон Мотма и Лутен очевидно са важни части от тази сюжетна линия, но искам да говоря за техните истории като цялост, без да ги разделям по линии, така че ще направя това, когато обсъждаме Наркима 5 арката, като една от по-интересните части на Ендор е свързана с Сирил, защото след началната история на Сирил няма голямо значение в останалите части на историята, прекарваме много време с него, майка му и как той губи работата си, но що се отнася до влиянието му върху сюжета, там няма нищо. Той дава малко информация на Миро и това е всичко. Тогава защо да го държим наоколо? Защо да отделяме толкова повече екранно време на този герой, ако не играе голяма роля в сюжета? Ами мисля, че отчасти това се дължи на факта, че той има по-голяма роля във втори сезон, така че просто трябва да изчакаме този фронт да дойде, но по-важното е, че това е продължение на това, за което говорих с първата арка. Фашизма не се разпространява само чрез тирани, той се разпространява и сред обикновените хора. Виждаме колко обикновен е бил Сирил в първата арка, а във втората арка нататък той е също толкова обикновен и отдаден, колкото е бил и преди. Този човек има такава морална вендета срещу Касиан, че полага толкова много усилия за да го арестува, което е иронично, защото Касиан наистина бива арестуван, но никой не знае за това. При Сирил и Касиан също мисля, че има очарователна дихотомия между ролите, които майките им играят в живота им. Марва е някой, на когото Касиан се възхищава, желанието да накара да се гордее с него е нещо, което е дълбоко значение за самия него. Първоначално тя се опитва да го мотивира да се присъедини към бунта, но той отказва. След смъртта и по някакъв начин духът ти продължава да живее и това го мотивира да се присъедини към бунта. Що се отнася до Сирил, връзката му с майка му е толкова токсична, че няма да се изненадам, ако дълбоко в себе си се опитва да залови Касиан, само за да докаже нещо на майка си. Майката на Сирил смята, че той е долнопробен неудачник, на когото чичо му трябва да му даде работа. Така че определено ми се струва правдоподобно той да е толкова отдаден, защото иска да докаже, че майка му не е права. И това просто желание го води до разпространяването на фашизъм. Това е коментар за това как родителите могат да продължат този цикъл на потисничество. Това е поне моето заключение. Но нека сега обсъдим Деджо Миро. Това, което направиха с нейната история, е много подобно на това, което направиха с историята на Сирил в първата арка. Тя е очевидно антагонистката, но сценарият успява да ни накара да симпатизираме по определен начин. Тя е главната героиня в собствената си история. Тя се опитва да разкрие тези бунтовнически заговори и докато изказва подозренията за това как тази малка имперска техника е свързана с всичко това, знаем, че тя е права. Касиан може да не е мозъкът, за когото го смята, но той играе голяма роля в по-широката бунтовническа дейност. Немек също е имал подобен уред, така че разбираме, че тя е била права, че проследяването на всяко отканто имперско оборудване е правилното нещо, но разбира се, всеки друг имперски офицер си мисли, че тя се опитва да се доближи до целта си и в крайна сметка се случва обирът на Алдани и тя се оказва права. Това е толкова интересна техника за разказване на истории, при която давате на злодеите собствени антагонисти. Сирил е имал по-високите позиции в Примор, а Миро е с останалата част от ISB. След като й бъде дадена зелена светлина да продължи всичките си начинания, тя се превръща в ужасяващия злодей, за какъвто е била изобразена. Освен това е просто умен герой и това я прави забавна за гледане. Не се мотае наоколо и не прави глупави грешки през цялото време. Това ме връща към целия ми аргумент за сериозното отношение към Междузвездни войни. Миро и останалата част от ISB и останалата част от империята са третирани сериозно. Те са умни, пресметливи и безмилостни. Като се отнасят сериозно към империята, това я прави по-страшна заплаха. Дали обирът на Алдани ще проработи, ако империята се третира като шега? Вероятно не, но тъй като е така, всяка една арка е много по-напрегната. Особено както ще видим с Наркима 5 арката. Преди да преминем към тази арка обаче, искам да обсъдя някои от политическите коментари за Алдани арката. Очевидно тук има теми на геноцид и фашизъм, всички дани бяха преместени да работят в по-големите градове, съществува и повтарящо се неуважение към даните и тяхната култура, има многобройни препратки към това колко лошо миришат те, съществува и неуважението към тяхната култура, което споменах, като например как използват един от малките си храмове за стрелба по мишени. Всичко това е доста крещящо и никак не е финно. Много по-финно и ужасяващо в известен смисъл беше как културният геноцид беше изобразен чрез по-мека форма на потисничество. Никога не виждаме насилие срещу даните и не вярвам, че някога е било споменато, че имало насилие срещу тях, но вместо просто да ги унищожи, империята прави всичко
възможност да ги лиши от културата им. Те твърдят, че през последното десетилетие все по-малко и по-малко данни се появяват, за да видят окото. Начинът, по който са постигнали това, не е бил чрез груба сила, а чрез финна манипулация. Един от имперските офицери споменава, че са поставили куп барове и кръчми по пътя им и в резултат на това много от тях се разсейват, напиват се и не могат да стигнат до събитието. Това е вид манипулация, която може да направи един потиснически режим толкова ужасяващ, че са толкова по-технологично напреднати, че могат да манипулират лишените от права, за да получат това, което искат. Това е мрачно и още един пример за това как Ендор успява да се отдели заради политическите си коментари. Арката на Алдани се справя отлично с развитието на всеки аспект от тази история, но бих казал, че следващата арка беше истинският акцент на сезона. Още в началото това, което най-много ми хареса в арката на Наркимав 5 е, че перфектният пример за действия, които имат последствия. Обирът на Алдани засяга почти всеки един от главните ни герои. При Касиан това води до неправомерния му арест, при Лутен това ескалира желанието му с бунта, Дедра Миро получава повече власт, Мон Мотма става все по-стресирана, Марва е вдъхновена от нападението срещу империята и единственият главен герой, който не се засяга пряко е Сирил. Седмият епизод е нещо като самостоятелен епизод и целият е посветен на обсъждането на последиците от Обира. Просто това е нещо, което ми харесва. Точно както казах в предишния раздел, не само действията на нещо са мощни, но и реакцията. Да видим как последствията от Обира засягат повече от нашите герои е идеалният начин да покажем колко важен всъщност е бил този Обир. Не виждаме само как хората реагират, виждаме как това пряко влияе на историите им по-нататък. Ето как се развива преплетен сюжет. Съществува и голяма ирония, че от това няма да се получи нищо, или поне така Касиан смяташе, а в крайна сметка той е този, който е най-засегнат. Охраната на Феррик се засилва, отчасти заради събитията от първата арка на сезона, но най-вече заради директивата за повторно наказание с нарушение на обществен ред. Ако не си спомните какво е това, след атаката на Алдани империята приема ново законодателство, наречено Директива за повторно налагане на присъди за нарушаване на обществен ред, или PORD, както ще го наричам и аз за напред. PORD по същество засяга сигурността в цялата империя. Присъдите могат да бъдат увеличени, наказанията за потенциална антиимперска дейност са по-строги и това дава на империята правомощие да арестува хора, дори по подозрение за престъпления. От историята на Лутен научаваме, че това е било неговото намерение през цялото време. Не просто да открадне пари от империята, а да я накара да стане по-екстремна и по този начин да мотивира повече хора да се бунтуват. Като се има предвид, че до края на поредицата Касиан готов да се присъедини към бунта, се оказва, че планът на Лутен е проработил. Истинският гений на тази арка се крие с сюжета в затвора. Тази арка не е само чудесен пример за подготовка и развръзки, но и чудесен пример за действия, които имат последствия, но и просто толкова креативно и брилянтно направена. След като Касиан помага с Обира и той става успешен, в резултат на това империята приема PORD, в резултат на което Касиан е арестуван за бездействие. Щурмовака, който го спира, непрекъснато пита Касиан дали е част от нещото, а ние дори не разбираме какво е това нещо. Харесва ми, че Касиан е издирван престъпник от империята до толкова, че всички са по петите му, но докато е преоблечен като някой друг, той е арестуван за бездействие. Това наистина подчертава личното въздействие на PORD, така че след ареста му е отведен в затвор, където му е казано, че ще лежи 6 годишна присъда. Престъплението преди е било само 6 месеца, но заради PORD сега е 6 години. Докато е там, всички питат Касиан за PORD, защото на всички им бяха удължени присъдите. Касиан дори не знае за това, дори не разбира, че действията му са довели до собственото му лишаване от свобода и увеличените присъди на всички хора, които е помогнал да спасят. Сега, докато Касиан е в затвора, един мъж, след като излежава присъдата си, е изпратен в друг затвор. В резултат на това, целият етаж разбира и бива изпържен заради това. Докато това се случва, поради увеличените присъди, един от сакилийниците му умира преди да успее да изпълни присъдата си. Това позволява на Касиан и Кино да научат от Медика какво наистина се е случило на второ ниво. Също така, тъй като е установен, че всеки затворник се заменя след напускане, нов затворник заема неговото място. Това дава на Касиан възможността да осъществи плана си и по този начин те да успеят да избягат, което го мотивира след като научи истината за неопределените изречия. Всичко в тази арка се слива перфектно. За Касиан няма съвпадение, няма късмет. Единственото, което получава, е безгрижието на затворническите охранители, което вече е утвърдено като тема на тази поредица. Това потисничество води до самодоволството от страна на властта.
властващите. Това е просто безупречно развитие на сюжета. Епизод 10 е епизодът, който е най-хвален като най-добрият епизод на сезона. Макар че определено съм съгласен с това, харесвам предишния епизод малко повече. Епизодът започва с развитието на героите и най-вече за героя на Кино. Той е човек, който просто иска да наведе глава, да работи и да довърши присъдата си. През по-голямата част от епизода Касиан го тормози с планиране на бягство, но Кино не го слуша. Следва класическата си реплика за това колко пазачи има на всяко ниво, а Кино продължава да го игнорира. В крайна сметка, след като всички научават за второ ниво, Касиан и Кино разбират директно какво се е случило, че всички са килийници по същество излежават неопределени присъди, като това кара Касиан отново да попита колко пазачи има на всяко ниво, а Кино отговаря, че никога не са повече от 12. Това е един от най-добрите финали в поредицата. Помням си, че бях толкова развълнуван, че ще се опита да избяга следващия епизод, но после малко се ядосах, защото трябваше да чакам цяла седмица за да видя това бягство. За да се допълни казаното по-рано, арката на затвора установява точно каква е заплахата. Никога няма повече от 12 пазача. Знаем точно срещу какво са изправени Касиан и останалите. Това полага основите за бягството им. Искам да премина от сюжета към вниманието към детайлите, особено що се отнася до затвора. Целият този затвор е не само толкова добре обмислен, но и толкова креативен. Виждали сме подобни сцени за бягство от затвора много пъти. Можеше да е толкова лесно този затвор да бъде просто по-скоро същият, но креативността зад него прави цялата сцена много по-забавна за гледане. Оказа се, че начинът, по който охраната контролира затворниците си е чрез електрифициране на пода. Охраната носят специални бутуши, докато затворниците са боси. Тъй като могат да използват само пода за контрол, не се нуждаят от толкова много хора. И тъй като в затвора няма толкова много пазачи, когато нещата се объркват за тях, е по-лесно за затворниците да възстанат и да превземат контрола. Така че този затвор не само е бил толкова креативен, но и свързан с темите на сериала. Както научаваме от сцената след надписите, империята се опитва да построи звездата на смъртта възможно най-ефективно. PRD им позволява да използват почти робски труд, а затворът като цяло изисква много малко охрана, което е по-евтино за империята. Също така е важно колко жесток е затворът. Слагат номера пред леглата на всички, което им дава надежда, че един ден ще могат да си тръгнат, мотивирайки ги да продължат да работят усилено. Съществува и състезанието в килията, при което най-добрата група получава вкуса в храната си, докато най-лошата група бива ударена с ток. Но след това разбираме, че заради PRD се оказва, че те просто връщат затворниците в друг затвор, принуждавайки ги да работят за неопределено време. Това е толкова брилянтно, но и толкова жестоко. Когато прегледах епизодите, се опитах да видя дали мога да намеря някакъв недостатък на логиката тук, но затворът е проектиран брилянтно. Аз не мога да намеря никакви пропуски тук. Друга част от затвора, която беше толкова креативна, бяха просто хората в него. Чувствам, че има толкова много стандартни тропи в затворническите истории. Може би има членове на банди, които изглеждат корави и други и тем подобни. Може би избухва бой в затвора, защото всички са бандити. Или дори когато има бягство, някои от затворниците се преплитат, защото са затворници, на които не може да им се има доверие. Но тук няма нищо подобно. Оказва се, че всички в затвора изглеждат почтени хора. Кино е единственият антагонист в затвора и в крайна сметка той преминава през мощна арка, която се превръща в лидер. Както всички затворници бягат, те всъщност работят заедно, за да измъкнат колкото се може повече хора. Всичко в този затвор и в тази сюжетна линия се откъсва от традиционните затворнически тропи и това ми харесва. Има и темата за това как империята обича да превзема, като разделя хората. Не само в този затвор са разделени всички тези части на затвора, но и във всяка килия различни групи са разделени една срещу друга, но в затворниците все пак се събират накрая и по този начин успяват да избягат, независимо колко креативно е всичко и дали сюжетът се развива добре, по-важни са героите и техните истории. Така че нека се потопим в това. След обира на Алдани, Касиан се е изложил на бунта, но все още не е готов да се ангажира с него. Той все още се надява, че може да грабне майка си и просто да се премести някъде и да живее живота си. Империята със сигурност е проблем, но стига да се държи здраво, всичко ще бъде наред. Нали? Напротив. Само дни след пристигането си в Ямос, той получава присъда за бездействие и е хвърля в затвора, за да излежи 6 годишна присъда. Това беше толкова важно да се случи точно на Касиан и главно да бъде арестуван точно за бездействие, защото това оспорва светогледа му. Сега той има опит от първа ръка с съзнанието, че не можеш просто да избегнеш империята. Ще те преследва независимо какво правиш, независимо дали си невинен или не. В епизод 8, когато за първи път пристига в затвора, Диего Луна се справя отлично с пресъздаването на травмата
драмата, която Касиан изпитва. Този мъж преминава през най-трудните времена в момента, той е в шок, това не може да случва точно на него точно сега, той трябва да се измъкне и именно тук се намесва и Кино Лой. Кино е перфектният еквивалент на Касиан, защото представлява по-старата версия на Касиан. Само при няколко епизода Касиан си мислеше, че може да избегне жестокостта на империята. В този затвор Кино е олицетворение на това да си вършиш работата, за да можеш да се прибереш у дома. Кино вярва, че ако просто си държи главата наведена и не създава проблеми, ще бъде добре. Причината Кино да бъде представен по този начин е толкова важна, защото Касиан сега е принуден да се постави на място на Лутен. Касиан трябва да убеди този човек да се разбунтува, трябва да убеди човек, който просто иска да избегне империята, да се бори срещу нея. И това е, което радикализира Касиан, като се присъединява към бунта, защото Касиан е лидерът на бунта в затвора. Така чрез Кино Лой той успява да постави на мястото на Лутън и да е готов да се бие. Той осъзнава, че това, което Намек се опитва да го научи, е било правилно. Харесва ми, че няма нито един момент, в който Касиан да се променя. Не е като да можеш да определиш точно в кой момент той е решил да каже, че ще се присъедини към бунта. Можеш да твърдиш, че това е била сцената на плажа в епизод 11, но аз бих могъл да твърдя за всеки момент от затворническата арка. Бих могъл да твърдя за момента, в който е осъден на 6 години затвор даже. Телевизионен сериал като този не е нужда да имаш конкретен момент, в който героят се променя. Това е за добро, защото героите могат да растат и да се променят в течение на този 12-епизодичен сезон. Защото това е смисъл на 12-епизодичния сериал, да се потопи дълбоко и да отдели време за сюжета и героите. Ето защо харесва ми промената на Касиан тук. Искам да се спра на нещо, което е свързано с Кино, и това е, че ми харесва карат на героя му. Фактът, че е направил всичко, знайки, че не може да избяга, защото не може да плува, добавя голяма дълбочина към героя. Има няколко малки момента в целия 10-ти епизод, които намекват за това. Той казва неща като просто ще предположа, че съм мъртъв, а има и момент, в който не скача на масата, когато знае, че пода ще бъде ударен с ток. Има нещо толкова смразяващо в това да го видиш как накрая стои там и се чуди каква ще бъде съдбата му. И добавя много тежест към историята, това, че не го виждаме отново. Съдбата му остава неясна. Като цяло това добавя тежест към историята на Касиан, ако не знае какво се е случило с всички тези затворници на Аркина 5. Това би могло да му даде много повече мотивация да направи някои съмнителни неща от името на бунта. Мон Мотма е може би най-изненадващия герой в това шоу. През цялата поредица тя просто е била там. Тя беше най-известна с единствената си сцена в завръщане на джедаите и винаги когато се появяваше в проекти на Дисни, се усещаше като фен сервис. О, вижте, ето я Мон Мотма в Rogue One. О, вижте, ето я Мон Мотма в Rebels. Ендор не само я превръща в истински герой, но и в такъв с толкова трагична история. Основната предпоставка на историята и в първи сезон е, че тя тайно финансира дейности на бунтовниците, като след Алдани тя научава, че ще бъде разследвана. Ако империята разбере, че й липсват много пари, ще я заподозрат бунтовнически дейности и ще я арестуват. За да се спаси, тя сключва сделка с богат Чандрилан, който й дава пари, стига дъщеря и да се омъжи за сина му. Това звучи като най-нетрадиционният сюжет от Междузвездни войни, който може да дадете на герой, но причината да работи толкова добре е тежестта, която добавя към бунтовническия алианс. Едно от нещата, които хората хвалят най-много в Rogue One и Ендор, е дълбочината, която добавят към бунтовничество. Rogue One ни показва малко по малко по-тъмната страна на бунтовниците. Също така показва разкази от първа ръка на хора, които не са доживели да видят победата на бунтовниците. Или на практика отвоява това по всякакъв начин. Но с Мон Мотма и Ендор се показват различни видове жертви, които хората правят. Сезонът ясно показва, че Мон Мотма не е щастлива жена. Сенатът никога не я слуша, тя имала уреден брак с мъж, когото не харесва, а дъщеря постоянно я не уважава. В края на сезона й е дадена възможност да спаси кожата си, ако може да омъжи дъщеря си за някой друг. Това може да звучи очевидно, но аз го виждам като осъждана дъщеря и на същия нещастен живот, който тя води. Мон Мотма има уреден брак и е нещастна, така че трябва да избира между щастието и благополучието на дъщеря си или това, което е най-добро за бунта. И тя избира бунта. Може да се твърди, че преувеличавам потенциално, но с това колко нещастна ще е дъщеря й, но не мога да не си направя заключението, защото през по-голямата част от времето историята е посветена на това да ни покаже колко нещастна е Мон Мотма. Историята не е задължително да представя това като правилно решение и това е чудесно, защото Ендор просто иска да обмисли всички различни жертви, които хората правят в името на бунта. Колко е трудна революцията. Другия герой, който повече е готов да жертва всичко, разбира се, е Лутен. Лутен е видът бунтовник,
който никога не сме виждали преди. Той буквално е готов на всичко, за да победи империята. Неговият герой наистина се развива по време на тази арка, защото преди изглеждаше като наистина умел бунтовник, който има план да открадне имперски средства, но след като разбираме, че това е било неговото намерение, империята да реагира грубо, това преосмисля характера му. Харесва ми, че Лутен е противопоставен с Со Гарера тази поредица, защото Со е подобен в някои отношения с него, но и различен в други. Со е екстремист, подобен на Лутен, но е достатъчно луд, за да вярва, че това, което прави, е правилно. Лутен от друга страна не мисли, че това, което прави, е правилно, и той знае, че това, което ще направи, ще нарани много хора. Той е умен човек, знае, че реакцията на Обира в Алдани ще навреди на милиарди хора, като да, видяхме само арестуването на Касиан, но не видяхме и вероятните милиони хора фалшиво обвинени в престъпления. Лутен знае, че това ще се случи, но не го е грижа. Лутен е готов да направи всичко необходимо, за да победи бунта. Няма да играе по никакви правила. Той пожертва всеки, който може, за да победи. И това включва дори и себе си. Както казва в известна си реч, той е приел, че ще се бори за изгрев, който никога няма да види. Но това, което трябва да направи, трябва да се направи. Това е, което прави Лутен толкова завладяващ герой. Човек, който да прави ужасни неща, знайки, че са ужасни за по-голямото благо. Какво са готови да жертват хората в бунта, за някой буквално всичко. Преди да преминем към последната арка на сезона, трябва да поговорим за основните политически теми в арката. И това, разбира се, е затворническата система. Не съм голям експерт по темата, но съм чувал множество критики, отправени към американските затворнически комплекси, и факта, че Америка има най-високите нива на лишаване от свобода в света, факта, че много затвори са пренаселени, насилствени и доста нехуманни, факта, че има частни затвори, които печелят много от труда на своите затворници. Отново, не съм експерт, така че не се колебайте да оспорите всяко от твърденията ми в коментарите, но паралелите между Наркима 5 и американската затворническа система, дори затворите като цяло, са много по-сходни, отколкото си мислите. Разбира се, няма затвор, който да е толкова жесток, колкото този в Наркима 5, но мисля, че по-широките критики, отправени в тази арка, все още са ефективни. Тази арка от 3 до 4 епизода е сред най-добрите, които Междузвездни войни може да ви предложи. Всичко беше на граница на перфектно. Но нека завършим разговора за сезона с последната арка. Финалната арка е място, където всичко се сглобява. Във всички видеа, в които съм говорил за това как сюжетните линии имат логично развитие, сюжетите никога не са се усещани не на място или надтрапени, всичко е имало причина и следствие. Това именно комуникира и в бунта срещу Ферикс. Просто толкова много ми харесва, че може да се направи пряка връзка от убийство на 2 ченгета от Касиан до бунта на хората от Ферекс. Преди да обясня, както казах, историята започва от един единствен момент и всичко се разклонява оттам. Още по-добрата история пък достигат кулминацията си или връхната си точка в един и същи момент, близо до края на историята. Това е нещо, което The Last Jedi, и да, знам, ще хваля The Last Jedi, някой трябва да ме застреля, направи. Ако сте готови да чуете нещо, което най-малко любимият ви филм е направил, потенциално добре, молявам ви просто да ме изслушате. Филмът имаше 3 сюжетни линии. Нещата с Рей, нещата с Фин, нещата с Пол. Може да спорите колкото си искате за това колко добре направени са те, и не, те не са направени добре, но маневрата на Холдо, колкото и малумен момент да е момент, който засяга и 3 сюжетни линии. За Рей това е кулминационната и битка с Кайло Рен. За Фин кулминацията на успешния му опит да изключи тракера, а за Пол кулминацията на плана му да се измъкне от първия ред. Ако събитията и преданията около маневрата на Холдо бяха различни, това може би щеше да бъде един от по-готините моменти в Star Wars, но както и да е. Паралелът с Ендор, който искам да направя, е как почти всяка сюжетна линия накрая кулминира с бунта на Ферекс. За Касиан очевидно цялата окупация е била негова вина и виждането на тези хора да се възстанат съвпада с личното му въстание срещу империята. За Лутен той и Вел бяха там, за да могат да убият Касиан, но това ги води до това, че самият Касиан признава, че иска да се присъедини към бунта. За Сирил това му дава шанс да спаси Дед Рамиро, което му дава цел, откакто е уволнен още в епизод 4. А самата Дед Рамиро е била в неудържим възход от появата си в епизод 4 и това е първият път, в който е почувствала някакво предизвикателство. Планът ѝ да организира погребението на Марва се проваля и тя едва не пострадва сериозно заради това. Така че не само повече от главните герои са пряко засегнати от бунта на Ферекс, но и причината всеки от тези герои да е тук е напълно логична. Историята свърши основната работа, така че изглежда естествено всички тези сюжетни линии да се развиват едновременно. И още по-хубаво е, че всички те са свързани с Касиан Ендор, известен още като титулярния герой на сериала. Смъртта на Марва е това,
което задейства нещата. Разбира се, може да се твърди, че това е било случайно събитие, но предвид влошаването на състоянието на героинята и в предишните епизоди, това не е най-случайното нещо на света. Смъртта имаше последствия, а именно бунтът и причината всички да са там. Единственият герой, който не беше пряко засегнат от събитията на Ферикс, беше Мон Мотма, което предполагаме добре. Не всеки герой трябваше да е тук, но всеки друг главен герой беше. За да се върнем към това как сериалът се отнася сериозно към нещата, този бунт проработва само ако през целия сериал героите и сюжетните линии бяха третирани сериозно. В рамките на 12 епизода, сценаристите отделиха време да покажат колко сплотена общност е Ферикс. Обясних как първата арка до голяма степен направи това, но дори и след нея Ферикс продължи да се развива и това доведе до бавно нарастващото напрежение между общността на Ферикс и Империята. Що се отнася до Империята, всяка от първите 3 арки се отнасяше сериозно към нея. Разбира се, Примор беше просто продължение на Империята, но дори и като най-малко компетентната сила, те бяха третирани сериозно. Имперците на Алдани бяха третирани сериозно и видяхме колко брутална беше Империята на Аркина 5. Всичко това доведе до заплахата, която Империята представлява тук на Ферикс. Сценаристите също се отнесоха сериозно към смъртта на Марва. Самото и голямо погребение показва колко важна общността за Ферикс и след като много от тези хора видяха как се отнесоха с нея в първата арка, е напълно логично речта и да е това, което ги е накарано наистина да се съпротивляват за първи път. Този сериал приема нещата толкова сериозно, че дори малкият зекващ Дорит беше взет на сериозно. Що се отнася до развитието на героите, искам да кажа, че няма голяма промяна тук. Към този момент всеки е поел по своята сюжетна линия и се развива. Просто виждаме как историята затвърждава това. Касиан е променен завинаги от случилото се с него на Аркина 5, така че всичко, което трябваше да видим от него, беше да спаси приятелите си от Империята и да отиде при Лутен, признавайки, че е готов да се присъедини към бунта. Най-интересният герой, който получаваме в тези последни 2 епизода, е ситуацията с Антон Кригър. Лутен и Сол организират план, при който човек на име Кригър щеше да нападне Империята с 40 души, като Империята разбира за това и ще устроят засада на Кригър и хората му, но тъй като Лутен има шпиони навсякъде, той разбира, че Империята е разбрала и трябва да вземе решение сега дали да отмени нападението, като спаси живота на 40 мъже и да рискува контакт си с Империята, или да остави план да се осъществи, като позволи на Империята да се чувства непобедима, запазвайки контактите си, но и позволявайки на 40 от своите да бъдат убити. Това беше толкова завладяваща морална дилема. Сюжетната линия е кратка и в крайна сметка изобщо не се свързва с Касиан и неговата история, но сама по себе си добавя толкова много дълбочина към Лутен и самия бунт. Лутен е известен с това, че е готов да жертва всичко, така че ми харесва, че историята отделила време да покаже, че той е сериозен, че е стигнал до заключението, че сигурността е това, което е по-добре за бунта, така че той доброволно оставя тези 40 мъже и Кригър да умрат. Като си мисля, че тази сюжетна линия може да бъде малко по-ефективна, ако действително бяхме срещнали Кригър няколко пъти, примерно да има няколко минутни сцени през сезона, в които Кригър отива в магазин на Лутен или просто се среща с него, за да обсъдят плана. По този начин, когато Лутен позволява Кригър да умре, това ще се почувства много по-лично и щеше да е абсолютно убедително, че Лутен е готов да жертва буквално всичко, което е може би единственото пренаписване, което бих предложил в целия сезон. С политическите послания в тази кратка арка сценаристите очевидно правят коментар за отговора на полицията при протест. Това е до някъде голям дебат в политиката, така че не се очудвам, че се обсъжда и тук. В Ендор, нещо, което резонираше много с мен, беше манифестът, който Касиан получава от Немек, който казва на Касиан да се опитва, което противоречи на още по-известната реплика на Йода. И двата цитата работят, като се има предвид историята, в които се разказват. Люк е бил добър човек с сериозни съмнения относно силата и собствените си способности, така че трябва да му се каже да замълчи и просто да направи нещото. А шоу като Ендор, то се фокусира върху бунта и как ранните му етапи изглеждат толкова невъзможни, че не можеш да си представиш да победиш огромна сила като Империята, но трябва да опиташ. И ако всички просто опитат, тогава може би ще могат да постигнат целта си. И това е всичко, което мога да кажа за сезон 1. Ендор е такова чудо от героите, до темите, до сюжетните линии и вниманието към детайлите. Всичко се превръща в един от най-добрите телевизионни сезони, които някога съм виждал. Но кажете ми вие, какво мислите сезон 1 на Ендор? Гледали ли сте го? Гледали ли сте сезон 2? Кажете ми по-долу в коментарите, ще се радвам да чуя вашето мнение. Благодаря всички, че гледахте поредния ми клип. Не забравяйте да се абонирате, да оставите лайк. Благодаря ви много, че гледахте. Довиждане и до нови срещи.